Първи гост тази вечер е пътешественик, който от години обикаля сам по екзотични места по света и смята, че това е начинът не само да опознаеш различни култури, но и да опознаеш самия себе си. При мен е Кирил Гушков. Добър вечер, добре дошъл. Добър вечер, благодаря. Кажи ми сега, господин Гушков, Кико. Защо сам, бе? Ти ли трябва компания, като тръгнеш по света, да имаш с кого да споделиш, да кажеш, виж това, виж онова. Как така сам пътуваш? Ами то си се случи случайно. Аз вече бях ходил по някакви екзотични места с приятели. Да? И много ме грабна Тайланд. Бяхме посетили. Защо Тайланд? Това е необяснимо. Още от летището, като казахме, като излязох отвън, ме лъхна този влажен и горещ въздух и някакси се едно... Хареса ти влажния горещ въздух? Ами той не ми харесва много, но самото място бях сигурен, че това е моето място. Аз се връщам всяка година в Тайланд, вече над 10 години, ходил съм над 15 пъти. Кажи ми, защо Тайланд ти харесва повече от другите места? Трябва да има някаква причина. Аз също съм обикалял доста света, бил съм на много места, но нямам любима държава. Много пъти съм си мислил, това е предимството, като пътуваш сам, че имаш страшно много време да мислиш. Така? И си отговаряш на много въпроси, анализираш си и всъщност скоро, от последните ми пъти, разбрах всъщност, че основната причина да ходя толкова често в Тайланд и да обичам това място, безумно много и ми е буквално втори дом, са хората. Хората, енергията на хората, възпитанието, културата, това, че са изключително честни. Значи тайландеца, за него няма по-голяма обида от това да го излъжеш. Ако го излъжеш, той приключва с тебе завинаги. Това е най-голямата обида, идва от религията им, будизма най-вече. Страхотно добри хора, готови винаги да ти помогнат, усмихнати, изключително щастливи хора. Много нисък прак имат те на хумор и се смеят, постоянно се забавляват. Но тях тук леко се спъна, стига да не ми стане нещо, те почват голям смях. Падат. Като Жоро фотографа. Да. Да, имаме такъв човек, който е с много нисък прак на хумор. Абсолютно. Да е пръст да му покажеш, той почва да се залива. Да. Това е приятно много. Абсолютно. Създава така едно настроение. Да. Много леко минава всичко. Там няма, аз се уча от тях, там агресия не съществува като понятие, както тук. Докато стигнем до офиса и вече нали, сме си размили някакви любезности с колегите шофьори. Те са търпеливи, изчакват си за тях. Те не могат да ни разберат нас, защо повишаваме тон, за къде сме се забързали, защо трябва да си викаме. Това не е приятно. Въобще в цяла Югоизточна Азия да бъдем точни, защото ходи цялата се ме обиколил. Но Тайланд си се оказа моето място. Разбира се, страхотни красоти. По островите там, около Пукет надолу. А храната там харесва ли? Храната ми е любимата храна. По принцип много хора не знаят. Тайланд е кухнята на Азия. Всичкото това, дори китайското, което ядеме, корените са от тайландската кухня. Те могат да назоват около 2000 ястия, само над 500 супи могат да назоват. Те са страхотни кулинари и там, благодаря ти за въпроса, там много интересно имат един поздрав те, който дори се среща по-често от здравей. Как си? При тях е прието такава любов имат към храната, че при тях е нормално, като се видят познати приятели на улицата. Здравей, хапнали вече. Да. И там става... Както е българското, какво ще пиеш? Да. Нали? Въпрос на култура. Въпрос на култура, да. Те също обичат да пият като нас весели напитки, да ги наречем, и се забавляват. Аз даже имам чувство, че един баща някога ни е правил и нас и тях. Нищо са толкова далече. Обожават трапези отрупани, обожават да пеят, да танцуват, да се забавляват, да се смеят. Празници имат много, като нас имат много празници. Те нали сме известни с това, че ти намираш близки черти между менталитета на българите и тайландците. Абсолютно съм сериозен и защото всяка година ги опознавам все повече. Аз имам много близки хора там, тайландци. Те наистина пикника като нашия пикник. Отива, пие се и се яде в поляната и се пеят песни. Да. Добре, кажи ми, ти какъв си по професия всъщност? Аз съм организатор на събития, менеджер събития, така познатото. Да? А защо тръгна да пътуваш? Откъде тръгна това нещо? Ами то всъщност от малък така, като започнем, че от дете мечтах да бъда пътешественик всъщност. То всяко дете мечтае. Да, общо взето, но най-вече открих любовта към пътешествията именно когато се върнах сам, защото аз първото ми пътешествие сам е обратно в Тайланд, защото аз там, като се влюбих в това место... Добре, като отидеш сам, какво правиш? Айде, като си с някой, нали... Изкарам си страхотно време с интелигентна компания. Да, разбира се. Но все пак, не ти ли е малко... Много бързо минава времето. Аз даже в Тайланд, нали, вече не го обикарам толкова. Ходя си на един определен регион и то си ми е като почивката. Както едно време съм си ходил в Созопол, сега си ходя там. Значи времето минава изключително бързо. Първо идват страшно много българи, конкретно за Тайланд при мен. Приятели, близки, далечни, и там за мен няма тайни. Там сме аз, Буда и кмета, както се шегувам. Даже ожених ни българи с тайландски ритуал, с монаси, както си е. Как ги оженихме? Оженихме ги, поздрав за тях, от Пловдив са много близки приятели. Оженихме ги с
тайландския ритуал. Там отидоха да се Там отидоха, венчаят. нямат, но венчавки им направихме по тайландски ритуал. Какъв е той? Баят там, монаси в буддийски храм, имат си там песни, най-вече в пеене. Не им дават официален документ, защото законодателството няма как да. Но тя, нашата, си го придърпа после България да си подпише набързо, за да е ясно, че не е само ритуал, нали? Разбира се, трябва да си има и черно на бяло. Да. Никога не скучая, като съм сам. Първо, когато е нова дестинация, когато отивам за първи път, аз съм постоянно ангажиран къде отивам на следващия ден или на последващия. Никога не правя план. Аз взимам самолетен билет и само си буквам, запазвам си стая за спане за първата, втората вечер в местото, което казвам. Оттам най-добрият съвет за всички, които искат да ме последват да пътуват сами. Влизате в първия бар, пиете една бира и ставате приятел с бармана. Бармана знае всички жокери, всички съвети. Не само местните хора обожават, без значение дали Африка, Южна Америка или Азия. Обожават да помагат, да опътят. Друг съвет. Не четете толкова интернет, спрете го този интернет. Има е свят и преди този интернет. Много пъти за страхотни дестинации в интернет първите 10 места, които ви съветват да посетите, въобще не са най-хубавите и най-интересните. Най-туристическите места обикновено са гадни, защото първо там е цялата навалица. И изобщо, ако искаш наистина да усетиш духа на една страна, на една култура, на един народ, ти трябва да отидеш по места, които ги няма в топ 10. Дори някой тя ги няма на картата. Аз в Мозамбик така, аз харесвам някоя държава, се връщам обикновено още поне един път, нали? Така че Мозамбик съм се връщал 2 пъти, съм ходил там. Мозамбик има един остров, който е за 30 минути го обикаляш. Ред Айланд, червения остров се казва, но той го няма на картата наистина. И ме заведе местен човек там. Живеят около 100 семейства, има 2 училища, 2 църкви и преди години цунами ги отнася. Цялото сърце. Обаче те като мравки се събират, наново си изграждат всичко и не искат да живеят градския живот и си живеят на този остров, който наистина го няма на картата. Затова е много ценно да си говорите с местните и те да ви опътват на къде да ходите. Да те заведат на хубавите места. Точно така. Кои са най-хубавите места в Мозамбик? Мозамбик е изключително красив, защото той има 4000 км брегова ивица. От севера до юга 4000 км. Абсолютно необятни плажни красоти. Който обича плажни красоти, може да се зарови там с месеци да намира всеки ден нов плаж. Не е туристическа дестинация, защото тя е много бедна. Тя е на 3-то място в света по бедност, а туристите избягват такива места. Всъщност, тя си една мирна, страхотна държава с много добри хора. Мога да ти разкажа легендата как Португалия ги завладява, нали? Те са колония на Португалия преди години. Да усетите какви са хората от Мозамбик. Отиват флотили, сериозни, нали, на брега, войници, въоръжени до зъби, слизат, очакват бой зверски, едва ли не, нали, за да завладеят Мозамбик. От храстите излизат едни весели хора, с пачанга, танцуват, пушат весели цигарки и викат: какво ви става, бе, хора? Какви са тия оръжия, елате с нас? Това е истинската легенда и така, без бой са се дали. Поканили ги, заповядайте. Абсолютно покани. Но до ден днешен голяма любов между двата народа. Португалия много подкрепя хората от Мозамбик, урежи много бързо работни места в самата Португалия, така че има си химията и любовта между двете държави. Така че може и по по-мирен начин да се случват тези. А как реши да отидеш там? Много смешно и безумно. Нямам никакви правила за това как си избирам дестинациите. Честно казвам, в Фейсбук видях една публикация за Мозамбик, прическите на жените в Мозамбик. Нали, какви са им прическите? И аз викам: Мозамбик, добре звучи. Да им видиш прическите. Абсолютно. Първа ръка да кажа. Не, просто се сетих да погледна къде е този Мозамбик по дяволите и всъщност вече 2 пъти ходя там. Там също имам местни приятели. Страхотни са. Много добри хора, те са много религиозни. Добре, а с езиците как се оправиш, защото не навсякъде хората говорят английски. Не навсякъде. Тайланд особено много трудно. Камбоджа, друга моя любима страна, също много трудно. Убедих се, че 2 човека, искат ли да се разберат, ще намерят начин. С мимики, с жест. Имат ли желание и двамата и от двете страни да се разберете, ще се разберете в която и държава да сте, на което и кътче на света да сте, ще намерите начин да се разберете. Успявам. Нали, вече дори с модерните технологии ще му напишеш, то ще му го преведе, не винаги както трябва. Трябва да се внимава също с тия апликации, дето превеждат уж на всякакви езици, защото понякога грешно превеждат. И така, обикалям. Колко държави си обиколил? Значи, от 12 години почнах сам да пътувам. Всъщност първият път се върнах в Тайланд сам за 9 нощувки, защото мислих по въпросите преди малко, че бързо ще ми стане скучно. Защото аз винаги съм бил душата на компанията, комуникативен човек. А напротив, тогава се убедих, че ти ставаш господар на времето, нямаш програма всеки ден какво да правиш.
И ти си преценяваш абсолютно. Днеска може да си се спи до по-късно, днеска може да искаш само плажа, утре може да искаш само моторче да караш. Така е най-добре, разбира се. Не се съобразяваш с никой. И Да. къде ти е кеф останеш 3 дена, къде ти е кеф останеш 5 дена. Точно така правя. Да. Нямам план никога. Като ми хареса някое място, не оставам за 2 дни, оставам за колкото мога. Тук няколко снимки си донесъл, искам да разкажеш какво се случва на тях. Това е, аз я виждам отсреща, това е в Мозамбик, близко до това островче, за което ви разправях, с местни хора, пиеме бири. Ама това е къщата на местните хора, нали? Ами това мисля, че на пазар беше. Не, на пазар. Да. На пазар. Да, много интересно. Винаги обичам да съм сред местните хора и надълбоко да влизам в техните къщи, в техните домове. Колкото повече местни хора имат, толкова повече отивам навътре. Да. И затова избягвам държави, които са много напред, като Япония, нали, сигурно е страхотна страна. Обаче аз обичам да се връщам към миналото. Места, които настоящо много малко е повлияло. Тоест, като Мозамбик при 100 години е бил почти същия, нали? Той и Лом преди 100 години е бил почти същия. Така че и там можеш да се върнеш също във времето. Абсолютно. Абсолютно, но не са много дестинациите, защото ги повтарям, да кажем около 10-12 дестинации. Той камион далечни. Какъв е шарен зад теб? Това е Гватемала. Гватемала, това е градския транспорт, между другото. Супер. Абсолютно, това са техните автобуси. Гватемала Сити на 5-то место по... Това е Гватемала Сити, на 5-то место по убийства в света. Но тук е нещо много важно. Навсякъде е опасно. И тук вечер да не мислим, че е безопасно, нали, в нашата столица. Така че едно на ум. Аз съм бил в Гватемала. Там по пирамидите на майите е много интересно. Да. Там е жестоко. Тикал си бил. Тикал, точно така, да. В Гватемала видях действащ вулкан. Нали, от страхотна гледка. Катерен е вярно 8 часа до съседния скала. Тук къде си разперил така щастливо ръце? Това е Филипини. Друго му е много любимо място. Филипини 2 пъти съм ходил също, доста съм го обикалял. И тук се усмихвам, защото те имат едни много красиви оризови тераси, всички знаем. И там си взимаш местен човек да те води, защото те са катерене по цял ден, слизане, качване, водопади, сам не може. И много готин пич, Рафи, и много ме гледаш да ги попитам ядат ли кучета, защото за този регион се говори, че ядат кучета. В Виетнам съм бил, те ядат кучета, но имат една порода, която те си я развъждат по този начин, нали? Не е което куче видиш да го прасеш. Местна порода за месо. Да, обаче Филипини, голяма любов към домашните любимци. Аз където бях в Филипини, на гости съм бил в 2 къщи. Пяхме кариоки, между другото националния спорт на Филипини е кариоки. Тия хора няма как да не оцелят, защото пеят. Те само пеят. Всяка къща има кариоки. Но голяма любов към животните, колкото и са бедни, всяко домакинство има поне 2-3 котки, 2-3 кучета. Викам, сега те хем ги гледат и ги обичат, сега пък и да ги ядат, не ми се яда. Едва ли. Обаче го питам, Рафи, на 3-я ден вече го питам, виж, извинявам, и минава едно куче, такова тип улично вълче, както му викаме. Ядете ли кучета? И той вика, да, ядем. И аз посочвам и такова ли с надеждата, че той ще ми каже не. И той, да, разбира се, защо не. И сега, нали, звучи за нас много стряскащо и много ужасно, но всъщност за някой народ пък е стряскащо, че ние ядеме свинско, нали така? Това си е култура дълбоко. Или да не говорим тия морски дарове, които за много хора това е ужас. Там да ядеш някакви лигави стриди, скариди и такива неща. Това къде е? Тук тия агенти. Това са 2 страхотни момчета в Намибия. Това на пътя Стопаджи. Под едно единствено дърво в пустинята ги намерих и качих. Те са от племето Нана. Те имат точно там. Нана, в Намибия. В Намибия. Племето Нана. Намибийската пустиня. Там си пътува сигурно по тази една права магистрала, дето е от единия до другия край. Няма ни един завой. 70% е пустиня в Намибия. Момчета бяха много в час с световната политика. Там германската култура доста е точно така, да. Те са малко германски. Да, по-различната Африка е това факт. Друга Африка. Но готини момчета и за един час се убедих всъщност, защото ние като чуваме племе си представяме хора, които нали, не могат да кажат добър ден. Напротив, бяха в час за COVID говорихме, за политика, за тяхната корупция. Бяха тръгнали в 4 сутринта пеша от селото им, тяхното, до друго село, което е на 100 км, с надеждата да си намерят работа. Дано да съм им бил на късмет, бяха много възпитани и приятни момчета. Между другото, като казах Гватемала, аз сетих като пътувах там, американци в Гватемала и Хондурас не видях, казват им на американците, там е опасно. Не дейте да ходите. Ходят в Мексико, защото там не било опасно. Дете са най-големите наркокартели, но в Гватемала и Хондурас не е толкова туристическо и поради тази причина може би има отпазени такива хубави диви места. А тези 2 дами перуанки ли са? Какви са? Това са филипинки. Игороц. Това е стар народ. Така ходят до ден днешен игороц. Това са първите хора заселили Филипини.
нали, с такива носии и още си поддържат тази традиция култура, местни баби от племето Игородц. А зад тях какво се вижда? Тия тераси? Пак е на оризовите тераси. Неземна красота е в Филипини тези тераси. Само там, между това има и на други места, но най-красивите са в Филипини. Така че страхотно място. Как гледат турист хората там? Гледат турист, да, от това живеят. Те са цели селища на тия оризови тераси. Така? Къртовски труд. Между другото имат проблем. Те сега пък, че не могат да накарат младите да се върнат, защото ходят да работят по чужбина, по Катар, по щатите. И сега имат проблем, защото те искат като култура и като традиция да го поддържат това нещо. Запазят земеделието. И имат проблем с работата ръка, че никой не иска да ти работи, защото е тежък труд. Но цели селища са вътре в тия тераси. Те така... Няма машини, всичко на ръка. Всичко на ръка, зверски труд. Възрастни хора на по 70 години ми скриха шапката как работят от 5 сутринта до 7-8 вечерта. Но това им е храната. С това си изхранват. Абсолютно. Тия селца, които са при Банауе, така местността, те си изхранват само с... Кажи сега за Камбоджа, това училище там. Какво е? Някаква кауза, нещо помагаш за някакво училище в Камбоджа? Тя Камбоджа ми е първата азиатска любов, първото място, което съм посетил в Азия. Там също си обещах да се върна някой ден и вече освен, че се върнах сам, когато си му дойде момент, на 2-3 години гледам да ходя, имам много близко семейство, приятели там. Страхотни хора са камбоджанците, видяли, може би, повечето от вас и зрителите знаят, един от най-големия геноцид в световен мащаб е на Пол Пот, нали? Червените хмери. Много хора не знаят, че, защото се води, че Сталин е по-големия, така избил повече народ, дадема на глава, на население от главата, Камбоджа най-много 30% им избива. Страшно е. Зверства, зверски, и ми е много мъчно за тези хора, защото живеят в крайна бедност. И първо съм приятел с едно семейство, което им ходя на гости на 2-3 години, но последния път по Великден ходих сега. Срещнах на улицата един човек с едни папки, с едни документи. Гледам, че спира хората, им говори нещо. Аз пиях кафе отстрани. Той дойде при мен, любезно, сър, мистър, нали, ми обясни, че той е директор на едно училище за компютърна грамотност и сам набира средства за това училище. Изключително подреден, изряден човек, който не е да ти каже, дай ми някакви пари. Така. Всичко написано, описано. $25 беше минималната вноска, защото един чин с столче за децата е $25. Аз отидох до квартирата, върнах се, дарих, нали, каквото бях преценил, той ме покани в училището. Там изкарах около това страхотни часа с тези деца, даже им преподавах, разказах им за България. Не знаеха, те бяха много малки, на 6-7 години. В това училище има 500 деца. Училището е вързано към Министерството на образованието и правителството е зад него, но те са толкова бедни тия правителства и министерства, че те мотивират, как да го кажа, разчитат на такива учители като този страхотен човек, който сам да набира средства. И слава Богу, има хора. Доброто е навсякъде. От тия пътешествия съм се убедил. Доброто е навсякъде. Само трябва да гледаме светлата страна и да търсиме. Доброто ще го намерим. И съм се хванал, защото запознах се с тези деца. Той в момента има само 10 компютъра. Има 500 ученика. Някои от тях вече завършват, нали, от 7 до 17 годишни са децата. Сега им строи библиотека. Всичко това е с дарения. Направил е сайт, направил е един QR код, изрядно е, всичко е контролирано, няма измама, няма лъжа, всичко може да се провери и в сайта, и с Министерството на Камбоджа. И всъщност с този QR код, който има желание да дари, можем да намерим в социалните мрежи, има пост по темата. Кирил Гушков търсете в социалните мрежи. Кико, ако искате нещо там да помогнете, това е начина. Моя апел е към хората, защото там децата даже нямат домове. Ако иска някой да изостави дете, нямат дом, те ги оставят на улицата. Този учител е прибрал 15 деца. На фона на неговите 5, скоро му се роди петото дете, дъщеричка, той спи по 3 часа на вечер. Сутрин преподава, следобед прави училището, вечер ходи по улицата, търси дарители. Аз се убедих в... Той е герой за мен, един истински герой на нашето време. И каузата си заслужава, защото с едни 5 до 10 лева всеки може да дари колкото иска. Това е храна за тия деца, това е тениска, това е учебници. Аз даже го казвам, когато мога и в други медии, понеже има много опит с Камбоджа и Тайланд, съм готов дори сделката следната. Помагат хората, като ходят към Камбоджа, нека да ме потърсят, аз ще им помогна с съвети, ще им направя програмата, ще им помогна на местни хора да ги посрещнат. Те дори да не дават пари, да занесат дрехи за тия деца, да занесат фломастри, книжки за оцветяване. Всичко е добре дошло за тези хора. Моя приятел камбоджанец, той дори няма хладилник вкъщи, а работят от сутрин до вечер. Той е шофьор на тук, нали, това е такситата по тия места. Тези малките, жена му продава храна на пазара на Сергия. Бачка 7 дни седмицата.
Там няма как да кажеш, аз ще събера пари сега за автомобили и нещо. Всичко отива за деня за стоки от първа необходимост. Изключително чисти хора, хигиена на високо ниво. Той къщата му схупана, ламарин, стърчат, обаче вътре се чисти всеки ден. Има 2 тениски на гърба, сваля, изпира си я вечерта, на другия ден с другата, редува ги. Обяснявам, защото много хора казват, там е много мизерно, не е ли много мизерно? Не, между мизерия и бедност има огромна разлика. Всичко е въпрос на хигиена. Нали, това, че нещо изглежда порутано и няма покрив човека, нали, няма средства. То има хигиената. Така че мизерията, нека да няма бъркаме, нали, с възможностите. Който може да помага, да помогнем тия деца. Аз даже се опитвам приятели пушачи да ги мотивирам. Спри цигарите, бе. Парите на месец са ти 200 лева за тия цигари. 100 лева си ги задели за тебе, за фонд Камбоджа, да си купиш билет. Само няколко месеца ще ги имаш тия пари. Другите 100 лева ги дари на това училище. Разбира се, има смисъл в това. Има да се помага, трябва да се правят такива неща. Ще съм благодарен на всеки, който иска и да ме намери, да говорим за тази тема и Камбоджа, и Тайланд. Мога да помагам с всичко организационно. Искам за тия деца да им дадем шанс да имат аванс пред тази цялата беднотия, защото са страхотно добри хора и религии, и традиции, всичко в Камбоджа е прекрасно. Най-старите будистки храмове са там, предполагам. Да, Анкор Ват и така. Къде ще е следващото пътуване? Вълнуващо пътуване ме чака. За първи път тръгвам към Тихия океан. Отивам в Вануату. Вануату ли Вануату? Не знам, някой казват Вануату, други Вануату, и ще прескоча до Фиджи. Да. Това е горе далеч. Мисля, че най-далечната точка от България. Абсолютно. Да. Много се вълнувам. Никога не съм ходил към този район. Аз най-много си обичам Азия. Чат път съм скачал до Южна Америка. Колумбия съм ходил 2 пъти. И Африка обожавам. Африка, че е континента на цветовете и там наистина почти нищо не се е променило. Аз най-много обичам Африка. Да. От всичките места, дето съм бил, там е най-красиво. Да, просто от страхотни нюанси. Представих един пътешественик, който обикаля света и не спира, но по-важното, човек с добро сърце, който помага на хората. Кирил Глушков.